Здравейте отново, скъпи приятели! Ще ви зададем и третия въпрос в нашата анкета тази есен. Анкета, чието награди са изключително ценни. Те са оригинална фанелка на Луис Хамилтън и екипа на AMG Mercedes, оригинална шапка, оригинално яке на Луис Хамилтън и отбора на Mercedes и, разбира се, стек от техните партньори от Monster, които осигуриха тези награди за вас, като единственото, което трябва да направите, да отговорите на въпроса, който ви задаваме в този трети етап на нашето състезание. А въпросът е: каква беше причината Луис Хамилтън да избере номер 44 тогава, когато пилотите определиха своите постоянни номера в Формула 1? Знаете, отново ще разиграем томбола между всички верни отговори и победителя ще получи този прекрасен пакет от подаръци в навечерието на 2021 година. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.